Дай да видя, да почна една. Дайде! Какво? Дай ми това. Що? Дай да сменя, да видим, але почна от това. Не. Ти ме се слушал. Го изключай. Мамо, тя иска да се види станционното. Дай, пусти филма. Ти си Не. нека да гледа филма, ти пък слушай на твоето. Не знае. Пусни филма. Халифата на султан Ердоган или Аз не искам да пускам филм. Нека да го види, така ще кажеш неща. това вече е доста Аз не искам да пускам филма. индустрия. Дай го, бабо. Дай сега твой филм. Това е малко. Това е 15 минути. Са свободно Дай го, дай. Няма. Ето да пусна филма. Ти слипаш таблет. Не ми гледа. Как не дреме и мене не дреме. Хайде. Знам, бо. Опитва се да улови свежестта, но да я запази след това не е така. Хайде. Слабо? Вече можем да запазим свежестта. А си глобус. С новият силан. А? Дори след седмици усещането за свежест е все още тук. Новият силан с 10 седмици наситена свежест. Влюбете се в това. Ти ще ми за